Здравей, представи ни се. Здравейте, аз съм Йонатан Мидендорф от Essences България. Откъде си? От Германия. А какво правиш в България? Първия въпрос, който постоянно идва, да отговарям тази въпрос един път за винаги, защото обичам България, обичам хора тук, обичам природата тук. Да. А как попадна в България за първи път? С работа и познах се с Павлина, с жена ми и решихме да оставаме тук. Повече ли ти харесва от Германия? Да, повече. Със сигурност. По-свободен държава. Нали? Ниче ми харесва всичко тук, ама като цял живота и менталитет на хора е по-отворен. И природата е страхотно тук. А как научи български? С трудности. Къде го научи? Първо имахме там и 3 месеци базово уроци и всичко друго. И дойде се с време, с общуване с хора, време на работа. А коя е най-смешната българска дума, която знаеш? Не знам. Катерица? Не знам. А коя е думата, която си запомнил първо, защото си я казал грешно и някой ти се е смял заради това? Окей, ходих един път на разходка и срещах един ловец и пожелах на него много килим. Исках да кажа късмет, нали? Ама съвсем грешна дума, ама май той ми разбра все пак. А сега пожелаваш ли още много килими? Не, ама всеки път помня тази случай. С какво се занимаваш в България? Значи ние правим земеделие близо до Русе и дистилирам етеречни масла и флорални води. Как започна работата по Essences България? Значи нашия мечта винаги беше да правим собствен бизнес и от една страна искахме да правим нещо с природа, да сме навънка, да имаме нещо, което виждаме как расте, ни обичаме това нещо. И от друга страна искахме нещо, което за бъдеще е добре, за нашия деца е добре, за общество е добре. И тук стъпваме в альтернативна лечение, което е за нас като семейство много е важно. И аз мисля и повече хора интересуват в сегашния момент, не само какъв антибиотик трябва да се пи при най-малкия настинка и после цялата имунната система е нападната и заради това почвахме тази бизнес, защото ние търсим постоянно альтернативни варианти, които са добри за нас и за децата ни, за други хора и те. Коя част от работата ти харесва най-много? Да съм навънка на полето, да купая се с наши хора и на слънце, на студ. Той обичам най-много, но съжаление не съм там всеки ден.